Това лято Радост Драганова е кастинг агент Бела. Тя има мисия Белисима. Да открие новото рекламно лице на баници Бела. Случаят е уникален. Търси жена с хиляди различни лица. И всичките са лица на звезди. Пипнахте! Ако и ти приличаш на любимата си героиня от сериалите, не пропускай кастингите в твоя град. Кастинг агент Бела разбира от известни лица и не се страхува да ги търси.